Здравейте, YouTube, аз съм FreshBG и тук е Халито. И играем Hunger Games. Майче сме само двамата. И ще е малко скучно. Ще обикаляме навсякъде. За да трудно да се намерим, за да стане малко по-интересно. Ако искате да ви кажа как се теди знак, пишете. 2 диаманта намерих. 4 даже. Никой тъпи неща направо. Това е доста човек. Доста тъпи неща. Нали, айрон на древни кафа про. А искаш ли да пусна флая на видео? Омага, подпалих се. Никакъв хак не пускай, бе. Намерих торта и умирам. Ти ли победи? Да. Пиратки, чаканата пиратки. Ари, чакам та. Join Circle. Ари пак. Или чакай, записай. Аз те чакам. Не можеш ли? Да. Ари. Понеже бях в комбата това. Има Warp Kids PvP. Ари, хъга join. Аз играя. Аз. Ама, защо другите не искат да играят, бе? Само двамата ли ще играем? Warp. Човек, тя клана град са много тъпи, бе. Трябва, когато има халит боеточи и тогава да пише. Гъй, човек, те са много прости. Да, наистина. Сега да не ме следваш. Аз тук тая човек. Много е малко място, Меч, острота едно, отпускване едно. И на мен ми се е падал. Ама без хузуни хака. Никаква килаура. Чули ма? Махай си килаурата, бе. Не съм килаура. Ще видим. Да направим тест. Как ми лаги. Селото ли си, бе? Много ми лаги. Чест. Ама като ми само двамата е тъпо. Зато и така, който победи, малко ще пооцеляваме. Ще съжаляваш, ще ужаси. Аре да видим. Аре, баш съм цигана. Аре, идвай, къде си? Аре да играме сега Kids PvP. И аз се телепортирам. Аре, Warp Kids PvP. Омага, махнали са ме от реса. PvP. Ела на спауна. Къде си залил? Ела на спауна, ей! Бързо! Идвай! Идваш ли? Чука си, че е играл малко Kids PvP. Аре, идвай! Къде е, на спауна? Да. Ама да килна един. Къде си? На Warp Kids PvP. Така, той беше от нас, тук е Халито. Довиждане. Не казвай честно. Аз ще правя евент. Чао.